Здравейте на всички, намираме се в Берлин, Хаубано. В момента си чакам влака Берлин-Варшава, Варшава-Минск с автобус и после от Минск до Москва пак с влака. Ще правя клип, нещо като мини филмче, за да може това да остане за спомен и съответно вие също да видите как е живота в тези страни. Не забравяйте да харесате клипа и да го споделите на приятелите. Kurwa! Добро утро, тук му излизам от хотела. Пием едно кафе с някакъв круасан или нещо такова. И в момента на центъра на Варшава. Как изглежда? Всички хора отиват на работа. Мисля да си намеря някакво кафе. После ще ги видим колко са. Сега на моята платформа, която виждате е 8, има два автобуса. Единият отива в Украина, другия в Гомель, Брест и Каликинович. Ощущения непередаваемые. Сколько часов простояли? 1,5 суток. Мы проходим границу 41 час. Как условия были организованы? Никак, стояли просто. На заре голоса зовут меня. На заре небеса зовут меня. Съм в Минск, 2:30 на обяд, петък. Така че да ви покажа малко Минск как изглежда. Добро утро, пристигнах в Москва. Малко е студено. Преспи. Сега отивам в шопинг център. В момента е 8 часа. Трябва да пия кафе до 9, докато отворим магазина, съответно за сим картите, да си попълня документите и съответно да имам интернет в Москва през целия месец. В момента се намирам в българския Българстрой. Тук са нещо като общежитие. Вижте колко сняг има. Даже не мога да видя, защото ми блести камерата. Дойдох да видя един приятел. Тук преди са имали в България имало над 20 000 човека, които работят в Българстрой. А след 20 години прекратяване на тази фирма в Русия, вижте колко сугроб има, колко сняг. В момента има 3 българина и един от тях е охрана. Затова отидах сутринта да го видя при него. Даже ми на местенци да поспа. И в момента излизам да се видя с един мой приятел китаец, където днеска той лети обратно за Китай. Тук не е спирало да вали от края на октомври месец. Аз бях в октомври месец, тогава бяха първите снегове.
Искам да ви кажа, че от Москва много хора питат как е положението с жените и примерно аз винаги отговарям, че още от Втората световна война има недостиг на мъже. 9 жени на един мъж. Няма значение там с гастарбайзери, които идват от други държави, като Казахстан, Чечня, Киргизстан и така нататък. Сега тук може да видите повече момичета. Сега ще покажа. Lee, how is life in Russia? It's good. Look around. Here people are beautiful more than Chinese. Сега в няколко магазина в Москва да ви покажа какви са цените на обикновени продукти като мляко, месо, яйца и така нататък, да сравним цените, примерно как е в България. В момента сме на щанда с яйцата. Те варят от 65 рубли до 120-130 рубли, зависимост каква марка вие желаете. Млеката е по същия начин. Те варират от 40 рубли до 120-130 рубли. Хляба варира от 19 рубли буханката, която е най-ефтина, и стига до 150-200 рубли, зависимост какъв нарязан, черен и така нататък хляб имате. Има и лаваш, който е арменски. При Кашкавал е малко по-различно. Там цената започва от 45 рубли и стига до 600-650, някакъв път и до 700 рубли, ако е холандски, примерно. Иначе средната му цена е 200-250 рубли. Месото варира около 300-350 рубли за хубаво месо, което го виждате в момента. Имаме и бела кола, Кока-кола, Добри, кола Еверест и така нататък. Имаме някъде около 10 вида Кока-коли в момента. Фанти по същия начин и спрайтове. Имаме и оригинална Кока-кола, тя се внася от Баку или Казахстан. Портокали, лимони, ябълки, киви. Цената е 179 рубли. Мандарини са по 99 рубли. Вляво ни е зоната с кремвиршите и продължаваме към саламите. Те варират около от 150 рубли до 200-220 рубли. В момента сме с щанда с водките и те почват от 330 рубли. Говорим 700 мл и стигат съответно там до 1000 рубли. Здравейте, как е видеото? Ако ви хареса, по един лайк и на здраве! Са много. Икеа продава всичките си магазини на държавна банка. Рено, Нисан и Тойота продават всичко на 2 държавни компании. И така руснаците прилапват за никакви пари и западното ноу-хау и цялата инфраструктура. Да проверим какво от Запада липсва в един руски мол след всички 16 000 санкции. Starbucks си е там, но се казва Star Coffee. Скъпите италиански чантички са там. Левис са победили системата. Прекръстили са се на JNS, така че на Запад хем да кажат: ето ние напуснахме Русия, но хем да продължат да хлебат. Армани щяха да напускат, но са си още там. Френските тефали и те щяха да напускат, ама някой ден. Pinko, Italian luxury brand, still open. Custom there, Max Mara, also Italian, still open. Ню Йоркъра си е там, а Nike и Adidas си вкарват свободно маратонките, но през местни дилъри. И както и те щяха да напуснат, си припомниха за стотината милиарда загуби на тези, които го направиха, и взеха да бъдат по-малко демократи. Селфи, черная Пандора, ага. Шейки, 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 классный зверь в пустыне. Я в Дубае, мама, я в Дубае.